Ich bin der Baumeister. Повикали сте водопроводчик. Май на гигант. О, натиснал съм си търскрина по погрешка. Май ви трябва по-твърда клавиатура. Така и така съм тук. И човек като знае немски цял живот се оправя. Nokia Asha 302 с твърда QWERTY клавиатура само за 29,90 с абонаментен план от Mtel. Handy, основен партньор на Mtel.